и депутати попречиха на техниците да възстановят звука, защото искат да се солидаризират с преводачите. И тези депутати попречиха на техниците да влязат в залата и са изиграли ролята си на синдикалисти един вид. Има си преговори между администрацията и устните преводачи. Не може депутатите да се намесват. Искам да се извиня пред българското председателство, както и на всички други депутати. Сега давам думата на Бойко Борисов. Премиер, премиер на България. Уважаеми господин председател Таяни, уважаеми господин председател на Европейската комисия, уважаеми дами и господа депутати, членове на Европейския парламент. Както знаете, на 1 юли нашето председателство приключи и преди 6 месеца заявих от тази трибуна, че България ще работи всички по конструктивен, диалогичен и прагматичен начин. Че ще разчитаме много и на открит и непрекъснат диалог с Европейския парламент, за да постигнем колкото е възможно повече. Затова на всички политически партии, на всички депутати, на всички вас, господин президент и господин председател, благодаря за изключителната подкрепа, която имахме като председателство от ваша страна във всички работни комисии, сесии. Голямо благодаря. Постигнахме 41 споразумения с Европарламента от 105, които наследихме. 45. Още толкова затворихме в съвета, за да могат нашите австрийски колеги да започнат преговорите с вас още през юли. И се надявам на Себастиан Курц и на колегите от Австрия днешния инцидент да не има такъв старт на председателството. Поставихме си 4 основни приоритета и постигнахме успех и напредък по всички от тях. Безспорно най-големият ни успех бе постигането на темата за европейската перспектива на страните от Западните Балкани. Заложихме на това, защото разбираме присъединяването им към Европейския съюз като условия на по-доброто развитие и сигурността на цяла Европа. Не може да има мир и просперитет на континента, докато цяла Европа не бъде обединена. Мисля, че нашите усилия имаха резултат. Срещата на върха в София на 17 май помогна на Атина и Скопие да разрешат спора за името. Това е исторически момент и постижение, с което всички трябва да се гордеем. Вие също много ни подкрепихте. Следващата голяма стъпка беше миналата седмица, когато съветът взе решение, кога и как ще започнат преговори за присъединяване на Република Македония, както и на Албания. И разбира се, оставам го последно, но то даде старта в споразумението, което за добросъседство между България и Македония, с което отворихме темата и дадохме и личен пример. Ние сме прагматични, работихме много за свързаността на региона, защото политическите декларации са важни, но гражданите трябва да видят реалните резултати в своето ежедневие. Коридорите 4, 8, 10, дигиталната инфраструктура, жепелените, пристанищата. Това ще даде възможност за много по-голям просперитет, свързаност и вдигане на брутния вътрешен продукт на целите Балкани, не само на западните. На срещата в София се договорихме да се осигурят допълнителни средства за свързаност, 11 транспортни проекта за цифрова програма на Балканите, за енергийна свързаност, за младежите чрез Еразъм Плюс. Видяхме същия този ентусиазъм и прагматизъм и другите ни приоритети. Отстоявахме интересите на гражданите на Европа и се постарахме да бъдем балансьори и честни посредници. Предложихме и организирахме среща Европейски съюз с Турция във Варна на 26 март, за да седнем заедно на една маса и да обсъдим натрупаните проблеми. Възстановихме диалога с Турция. Споразумението ни с Турция работи, ние имаме нулев миграционен натиск. Това ни дава основание да предлагаме за решаване на проблемите с миграцията да се търсят такива политически решения и с други страни. Постигнахме голям напредък, като подобрихме Шенгенската информационна система, визовия кодекс и Шенгенския граничен кодекс,
както и оперативната съвместимост. Така че и по темата с миграция Европа е свършила много, комисията е свършила много и ние също се опитахме да дадем нашия принос. По реформата на Дъблин, системата за убежище, инвестирахме много усилия, но оставихме камък непоместен и постигнахме доста с ваша подкрепа. 4 от 6 отворени досиета са на финалната права. Благодаря ви, че Европейския парламент показа гъвкавост и беше ключов партньор. Но общото решение предстои да бъде взето и затова до ранни зори на Европейския съвет търсихме компромис. Горд съм, че успяхме. За пореден път Европа показа, че е готова да работи единно и да намира европейски решения. Дълбоко сме убедени, че с нашата работа поставихме основите на едно добро и устойчиво решение. Има още много теми, по които постигнахме резултати в името на по-доброто бъдеще на Европа. Трудно ми е да изброя всички, но искам да спомена още социалния стълб, енергийния съюз, банковия съюз, единният цифров пазар, където имаме изключителен успех, както и подготовката за европейските избори през 2019 година. Приехме също първата промишлена програма на Европейския съюз за военни способности. Много са, но общото между всички тях е, че намерихме единство и съвета, и с вас, представителите на гражданите. Нашите успехи са и ваши, защото ако не работихме заедно, никога нямаше да се случат. Това обещахме в началото на нашето председателство и това направихме. Търсехме консенсус между държавите и институциите, дори и когато имаше големи противоречия. Искам още веднъж да ви благодаря и да пожелая да продължите в същото сътрудничеството с колегите ни от Австрия, защото външнополитическата обстановка за Европа е динамична и сложна. Това, разбира се, повлия и на българското председателство. Ще подчертая някои от факторите, които няма как да не останат на европейския дневен ред. САЩ и решенията на президента Тръмп. На неформалната вечера в София говорихме за търговските отношения с САЩ и за оттегляне от споразумението за Иран. Трябваше да защитим европейските ни интереси и това е задължително. Брекзит е не само вътрешен, но и геополитически проблем. Много е важно резултатът от преговорите да не застраши сигурността на Европа и на гражданите. Ситуацията в Африка остава много тежка. Там е източникът на миграционния натиск към Европа. Затова на съвета миналата седмица обсъдихме финансовите възможности за Африка и трайно инвестиране в партньорството с тези страни. Тероризмът остава сериозна заплаха. Работихме много, за да подобрим сигурността в целия Европейски съюз, но това остава сериозен проблем. България ще продължи да подкрепи Европейския съюз борбата с тези предизвикателства. Вярвам, че по време на председателството си можахме да уловим пулса на събитията и даваме много добра основа на нашите колеги от Австрия, така както получихме от Естония. Още веднъж искам да поздравя Юрий и естонското правителство за тяхното председателство и действително се надявам да сме се доближили до високия критерий, който те наложиха. България ще продължи да гледа напред и да работи за пълното си членство във всички политики на Европейския съюз, Шенген и Еврозоната. Ние постигнахме висок икономически растеж от 4%, безработицата падна под 6%, нисък външен дълг под 30%, 24% към днешна дата, Жан-Клод. Имаме значим финансов резерв и на практика е нулев бюджетния дефицит. Устойчиво. Години наред. Показали сме, че сме лоялен партньор и сме търпеливи. Аз вярвам в дипломацията, а не практиката да се налага вето. Всички знаем това как свършва. Девизът на българското председателство беше Съединението прави силата и днес след 6 месеца можем да кажем, че силата на Съединението е бъдещето на Европа. Така че още веднъж ви благодаря. Благодаря на екипите и на председателя Таяни и на Жан-Клод Юнкер, на тези десетки, стотици технически лица, на всички нива, експерти, на преводачите, благодаря за съдействието, за това, че първото ни председателство, поне по общото мнение, беше успешно и България като държава се чувства горд член на Европейския съюз. Благодаря и на всички български депутати от всички политически групи за това, че работихте много и помогнахте много. Благодаря.
Grazie, signor primo ministro. Благодаря, господин премьер. Преди да дам думата на Жан-Клод Юнкер, трябва да ви информирам, че днешната ни дейност ще се забави с половин час заради блокирането на поправката на електричеството. Това блокиране бе направено от колеги депутати, които попречиха на техниците да поправят системата. И за това с половин час всичко се отлага, дори гласуването. То ще започне в 12.30. Благодаря. На парола, Жан-Клод. Дам думата на Жан-Клод Юнкер. Господин председателю, господин премьер, госпожо министър, бих искал да кажа нещо за случилото се днес, но няма да го направя. Може би трябва да го направя все пак, защото това не е нормално. Точка. Questa volta sono d'accordo. Този път трябва да кажа, че съм съгласен с вас и аз, господин председател, съгласен съм, защото това е неприемливо да се блокира работата на Европейския парламент от страна на депутат. Всеки път, когато говоря недостатъчно нюансирано, започват парламентарни процедури и вие ме прекъсвате веднага, когато говоря за парламента. Така че исках да кажа, не знам дали да го кажа, така или иначе. Ако бяха тук Макрон или Меркел, това нямаше да се случи. Нямаше да го направят. I would like to... Но, независимо от това, първо искам да благодаря на премиера Борисов и за неговия екип за изключително успешното председателство. Сега нещо по-лично. Той носи отговорността за това успешно председателство. Благодаря на Лиляна, която е истинския инженер на това председателство, на високо качествената работа. Благодаря на посланика, благодаря на всички, които работят с премиера в България, в София и по други места. Браво, отлично, много ви благодаря. The motto of your... Мотото на вашето председателство беше съединението прави силата. Това резюмира и начина, по който подходихте към председателството. Всяка секунда, всяка минута работихте така и за мен бе удоволствие да работя с българското председателство. Надявам се тази добра традиция, която започна Естония и продължи България, ще продължи и по време на австрийското председателство. Построихте мостове. Събрахте хора. И в отделните отрасли постигнахте успехи. Сега за всичко, което бе извършено, що се отнася до икономическия и валутен съюз, трябва да кажа, че е много важна модернизацията на правилата в далекосъобщенията. Това се отнася и до всичко до цифрова Европа, дигитална Европа, заедно с българския комисар, който отговаря тази тема и на която имам огромно доверие. Подхождам с много приятелски чувства. Мисля, че работата в тези посоки бе отлична. С стимула на Мария Габриел и на българското председателство цифровизацията напредна. Също се отнася и до управлението на енергийния съюз. Поради тази причина много се гордея с това, че успяхте. И особено в тези сложни обстоятелства и работихте добре и по командированите работници. Постигнахте повече от други. В сложни обстоятелства за вас. Едно и също заплащане, една и съща работа, социалната политика в Европа, всички тези теми. Относно политиката за Западните Балкани, обсъдихме и тази тема и в София, и във Варна. Бяхме навсякъде. И навсякъде, където бяхме, присъстваше темата за Западните Балкани, така както ви бяхме обещали. Вие се погрижихте за това европейската политика да отрази и перспективата,
свързана с Западните Балкани, тази тема да бъде по-добре разбрана. Имаше известно разочарование за периода 2014-2019. Ние постигнахме съгласие, че ще се предприемат мерки. И сега това, което не беше изяснено по отношение на Западните Балкани, вече е изяснено. Искам да ви благодаря и за вашата работа, свързана с защитата на външните граници. Бойко отлично се справи. И сега от името на ЕНП давам думата на господин Манфред Вебер. Президент. Господин председател, уважаеми господин председател на Европейската комисия, уважаеми господин Бойко Борисов, уважаеми колеги. Когато се срещахме през януари, обсъждахме това, което предстои, ви стискахме палци, за да се справи младото българско председателство. Сега тук е господин Борисов със своя екип, отново тук сред нас, и трябва да кажа, че се справихте прекрасно, постигнахте много през тези 6 месеца и наистина направихте голяма стъпка напред. От името на ЕНП искам да ви благодаря сърдечно. Наистина, вие подсилихте Европа. Искам да благодаря на вашия екип, на госпожа министъра и на всички от вашия кабинет. Искам да благодаря и на госпожа Мария Габриел, българския комисар, която наистина също ви подкрепеше през цялото време. Относно съдържанието, трябва да кажа, че във фокуса попадат икономиката, вътрешния пазар, блокирането на географски принцип, цифровите съдържания, 35% да се пада на европейското съдържание, управлението на енергията, отбраната, отбранителният съюз беше подсилен по време на вашето председателство и така. Това са все теми, по които вие работихте. Миграционната тема също е много важна. Опазването на външните граници на Европа е много важно. Вие доказахте, че може да се справите. Освен това, по време на вашето председателство беше приет пакет, който цели да помага на хората, които наистина имат нужда от закрила и от хуманитарна помощ. Ние искаме да се справим с нелегалната миграция и вие също дадете своя принос за ограничаването на миграцията по вашата граница в България. България трябва да стане член на Шенген. Вие доказвате, че може да опазите вашите външни граници. Вие се справите по отношение на вътрешната си сигурност. Така че най-накрая трябва вътрешните министри да се занимаят с тази тема и да се даде възможност на България да се присъедини към Шенген. Западните Балкани вече бяха споменати. Ние искаме в Западните Балкани да има сигурност и не искаме да се внася несигурност в Европа от Западните Балкани. Затова трябва да се посветим на тази тема и се радваме, че вашето председателство сложи акцент върху тази тема. Уважаеми колеги, по време на последните 6 месеца имаше много неща, които се случиха. От една страна станахме свидетели на популизъм и протекционизъм, но от друга страна видяхме, че когато хората се обединяват тук в Европейския съюз, могат да се постигнат много неща. Освен това, в съвета беше постигнат напредък, свързан с развитието на Европейския съюз и така, слава Богу, се противодейства на национализма, който беше проявен от някои страни. Бойко, трябва да кажа, че благодарение на теб курсът беше много ясен, свързан с бъдещето на Европейския съюз. България се нарежда сред големите страни, които водят Европа напред. Наистина резултатите са прекрасни. Благодаря ти. Thank you. И аз благодаря следващия оратор от името на социалистите и демократите, господин Андрю. Благодаря, госпожо председател, господин премиер.
Господин председател на комисията, от името на социалистите и демократите искам да ви благодаря и да ви поздравя за 6-месечното председателство, което постигна напредък в много сектори. Работата по Западните Балкани беше значителна, особено във връзка с Албания и Македония. Благодаря ви за работата, за енергията. Същевременно няма да повтарям, естествено, цифровата програма, благодарение на вашия комисар, може да кажем, че се постигат се успехи, които не бяха за нищо. Това, което искам да кажа по-специално, е политическото съгласие, което се постигна през юни за в сферата на енергетиката и на климата, която се стреми да постигне енергийните цели с намаляване на 40% на парниковите газови и економия на енергия. Също така, това е едно голямо предизвикателство. Ние виждаме също така какво означава електричество. Това спиране на електричеството ни напомни значението. Искам да ви благодаря за всичко, което направихте сега във връзка с екологичните проблеми по време на вашето председателство. Ние всички получихме мнозинство за да помогнем на пчелите. Вие също така спечелихте битката с никотиноидните вещества, което подпомага за биоразнообразието. Не може да убедим държавите членки да постигнем един амбициозен бюджет в международен план. И също така ограничаването на миграцията и имиграцията, мерките, които бяха взети, които наистина правят чест на вашето председателство. Thank you. Our next speaker. Благодаря. Следващия оратор от името на ЕКР, господин Джамбаски, заповядайте. Госпожо председател, дами и господа министри, уважаеми господин министър-председател, съвсем очевидно техническата подготовка на председателството на правителството е била отлична и това се вижда и се чува от всички, които са в залата. Техническите досиета, всички неща свързани с цифровизацията, социални стълбове, борбата с защита на нашите интереси по отношение на командированите работници и така нататък. Много по-важни са няколкото политически въпроса, които бяха поставени и защитени. Няма българин, който да не разбира значението на това да няма граница между Охрид и Черно море. Това е мислимо в Европейския съюз. Затова поставянето на тази тема е безспорен успех както за Европейския съюз, защото дава сигнал за развитие, дава сигнал за спиране на центробежните процеси, особено след Брексит. Не мога да не ви поздравя за това. Поздравявам ви, разбира се, и за политиката, която води правителството по отношение на запазването на баланса на добрите отношения в държавите вътре в Европейския съюз. Недопускане наказването на Унгария, на Полша, подготовката за отлични отношения с Обединеното кралство след Брексит. Те трябва да останат наши не само партньори, а наши най-близки, най-сърдечни приятели, партньори, с които да работим заедно в сферата на отбраната и на сигурността. Поздравявам ви за това, че защитихте политика, която била лично моя и на моята политическа организация от 2013 година насам по отношение на легалната миграция. Например, здрава охрана на външните граници, борба с каналджийството и смазването на каналджийството, недопускането на прилагането на несправедливите клаузи в Дъблинския регламент, които ощетяват граничните държави. Защото, нека напомним, нашите държави, конкретно България, не са били колониални държави, не са печелили на основата на чужди ресурси, на чужд труд и няма причина ние да плащаме чужди сметки. По тази причина, който иска да приеме разселване,
Това е негова лична воля, но ние не можем и не трябва да го правим. И тук ви окуражавам да продължим в тази посока, за да защитим нашия интерес и интереса на държавите, които представляваме. В заключение, след поздравленията бих искал да покана отново колегата Келер да посети Пирин. Сега през лятото е още по-хубав, да види как хубаво се развива планината. Надявам се да успяла да преброи лифтовете в Германия. Само за миналата година там са построени около 300. България не е построен един. Заповядайте, ще пием по един чай. Надявам се да бъде интересно. Благодаря ви. Успех на следващото австрийско председателство. Thank you, Mr. Благодаря. Господин Кючук, за две минути. От името на АЛДЕ. Благодаря, госпожо председател, уважаеми госпожи и господа, комисари, уважаеми колеги, уважаеми господин Борисов, поздравявам ви с края на българското председателство. Правя го без излишен патетизъм, защото нито Европа, а още по-малко пък България имат нужда от него. Както нямаме нужда и от режисирани аплодисменти, защото те пречат на обективния анализ. Това го казвам по принцип. Безспорно, нашето председателство възроди позабравени през последните години политики на Европейския съюз. Няма как да не отбележим позитивното развитие на политиката по разширяване и в частност акцента, който беше поставен върху Западните Балкани. Днес за 4 от държавите картата изглежда начертана, но не трябва да забравяме и останалите две – Косово и Босна и Херцеговина. Силно се надявам, че предстоящите председателства ще продължат активно да работят за интеграцията на Западните Балкани. И въпреки напредъка, поради са законодателни инициативи, пред нас остават жизнени за общото ни бъдещи въпроси. Европейският съюз продължава да се намира в трудно положение, липсва значителен напредък по Брекзит. До миналата седмица нямаше ясно решение на беженската криза. И все още не е ясно как ще се справим с управлението на миграцията и редица други общи предизвикателства. България получава поздравления за добре организираните събития от календара на председателството, но не получава потвърждение, че е сериозна икономика с покана за еврозоната. Затова и няма изразено официално намерение от страна на българското правителство. Не получихме потвърждение, че сме държава, на която може да се има доверие с покана за Шенген, въпреки публичните обещания за това. Заедно с Румъния продължаваме да бъдем част от механизма за сигурност и проверка. Страната ни може да се гордее с приноса си към европейската цивилизация. С делото на светите братя Кирил и Методи, спасяването на своите евреи, уникалния съвременен етнически модел. Тук примерите могат да бъдат много. Но няма как да се гордеем с факта, че първи в Европа овластихте крайния национализъм. И с това въведохте двойственост по отношение на ценностите на Европейския съюз. Разбира се, че ГЕРБ го направи с благословията на Европейската народна партия. Така се случва и в други държави. Няма как да се борите с двойните стандарти на европейско ниво, когато показвате двойственост по отношение на принципите в собствената си държава. Thank you. And now for the Greens, European... Благодаря. Една минута и половина, госпожа Келер. Благодаря ви, господин премьер. Смятам, че има проблеми, които не са съвсем решени в предпоследните 6 месеца, но не сте виновен вие. Има много проблеми, които са от вътрешен характер. Кризата в Германия, например. Това, че някои страни блокират МФР. 6 месеца не бяха лесни. Но в други области беше постигнат успех, най-вече по отношение на Западните Балкани. Това е много важно, защото страни като Албания, които получават перспектива, ще работят по-усърдно. И смятам, че всички тук в Европейския парламент могат да се съгласят по споразумението, което беше постигнато. Относно Парижкото споразумение, това също беше голямо постижение по време на вашето председателство. Поздравления! Надявам се, че сега, когато сдавате председателството, ще продължавате да работите по биоразнообразието в същия дух. Биоразнообразието е много важно, както и трябва да отбележа, че природата ви е много красива. Аз лично съм посетила Пирин,
наистина може да направите повече по отношение на корупцията, защото тя блокира много държави членки и представлява пречка в много държави членки. Плурализъм в медиите, това също е нещо много важно. И накрая, надявам се, че скоро ще можем да пътуваме до България, без да трябва да си показваме паспортите и без да сме изправени пред такъв род проблеми. Благодаря ви. Благодаря, господин Балца, за една минута. Благодаря, господин председателю. Благодаря ви за думата. Българското председателство наследи два проблема. Единият е свързан с Брексит и другият е свързан с миграцията. Относно Брексит имаше редица преговори и все още има неразрешени проблеми, включително и териториалното въздействие на това споразумение. Не е ясен и въпроса с границата с Ирландия. Трябва да се избегне ситуацията, в която няма да бъде постигнато споразумение. Това е в интереси на 20-те държави членки. Трябва да вземем предвид, обаче интереса на британците. В края на председателството имаше преструктуриране по отношение на миграцията. Не на последно място, благодарение на изборите в Италия. Там акцента падна върху защитата на външните граници и това е нещо, което приветствам. Благодаря ви. Давам думата на госпожа Габриел. Thank you. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми господин министър-председател Борисов, скъпи членове на Европейския парламент, от името на председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер бих искала най-напред да благодаря за този конструктивен дебат, който много ясно отчита успешното председателство на България. Поздравления още веднъж за всички, включили се в този процес, за успешното председателство, което ще остане като председателство, изпълнено с европейски дух на обединение. Много упорита работа и конкретни стъпки напред в редица области. Цифровизация, Западни Балкани, социална политика, икономически съюз. Не обягнаха от вниманието ви изключително важни теми, по които всички ще продължим да работим. Това е следващата многогодишна финансова рамка. Това е Брекзит. Това са темите за миграцията и за сигурността. Бяха повдигнати от колеги от Европейския парламент и много други важни въпроси. Всичко това направи българското председателство успешно, но то оставя една солидна основа и за бъдещи успехи на австрийското председателство. От нас още веднъж благодаря и да пожелаем успехи на австрийското. Благодаря. Thank you very much, Commissioner. Благодаря, госпожо комисар. И сега последната дума отива на премиера, към премиера Борисов. Заповядайте. Уважаеми дами и господа, още веднъж да благодаря на всички вас. Много внимателно слушах всяка една парламентарна група. С много неща съм съгласен, а с други, разбира се, си направим изводи. Никога не съм твърдял, че сме идеални. Никога не съм казвал, че сме безгрешни. А надали има и такъв в Европа, който да го каже. Така че стараем се много и да опазваме околната среда. Направихме нов антикорупционен орган с нов закон, с огромни правомощия, с огромни възможности. И наистина се надявам да тази тема да отпадне от дневния ни ред. Що се касае до етническия модел, винаги съм твърдял, че България има уникален етнически модел и винаги съм твърдял, че и ролята на ДПС в това отношение е била огромна. Политическите, демокрацията в Европа е измислила политическите партии, или както Чърчил е казал, и той не ги харесвал, но нищо по-добро демокрацията не е измислила. А волята на българския народ беше такава да ни подреди по начина, по който в момента управляваме. Това е волята на народа. А глас народен, глас Божий. Така че да се стараеме и на всички да ни стои като обица на ухото, че етническия модел е
най-доброто, което България е постигала в тази сфера и трябва да продължи. Да, политическите упреци, боричкания, това е нормално в политиката. Но правата линия е, че между българските граждани от с различна религия, ние трябва да не даваме никакъв шанс да поникне противопоставен. Така че в това отношение ви гарантирам, че винаги съм на щрек. Но другото е волята на народа. Другото е волята на избирателите. И те са ни подредили по този начин. И ние, изпълнявайки го, работиме, надявам се, успешно. Благодаря на социалистите, благодаря на зелените, благодаря на консерваторите. Брекзита, колега, е нещо, което действително положихме огромни усилия с Мишел Бърние. И отделно, поне сега не съм подготвен да ви кажа, 3-4-5 срещи може би с Тереза Мей, с нейните министри, и в Лондон, и в София. Опитахме се максимално да разрешиме един нормален развод, нормален Брекзит, защото действително Великобритания не е каква да е държава в Европа. И аз се надявам на здравия разум действително да постигнем такъв Брекзит, който да защитава и правата и на Великобритания, и в същото време и правата на държавите членки от Европейския съюз. Надявам се, защото това е мощна икономика, а и ние сме, ето виждате, ние сме една Европа. По Балканите благодаря още веднъж, че положихте, че ни помагахте. Това е наш общ успех. Сърбия още 2 глави отвори, Черна гора, Македония и Албания, Косово и Босна и Херцеговина. Колега, може да попитате и техните премиери, и президенти, колко срещи направихме, колко усилия положихме. Те самите знаят, че все още не са готови да им се предложи статута, който на Скопие и на Тирана се даде. И ще кажа защо. Още избирателният кодекс в Босна и Херцеговина не е ясен. Самото те трябва да се подредат. Същото до голяма степен и Косово. Има какво да се направи, но пътя, разговорите, участието им на всички срещи. Ми помните ние колко години бяхме наблюдатели в процесите. Те са на всички срещи, участват. Чуваме им проблемите, познават се, канат ги в Брюксел. Те имат своята перспектива. И ако си свършат домашното, което и ние продължаваме да вършим в България, в Румъния, естествено, че ще се направи необходимото. Така че да не ви бавя, и Себастиан Курц, съм сигурен, че се вълнува. Съвети не бих дал никога, без да ми се поискат. Истински им желая на австрийските колеги, на канцлера Курц, на всички вас, да им помагаме, да са успешни, защото успеха на едно председателство е успех на всички нас. И обратното, когато се правят грешки или има проблеми, пак се отразява на всички нас. Така че на Себастиан Курц и на всички австрийци пожелавам много успехи. Имате ли нужда, насреща сме, така както аз съм се допитвал от Юри в Естония, винаги сме на ваше разположение. Благодаря още веднъж, чест беше за мен да съм тук сред вас. And thank you, Prime. Много благодаря, господин премиер Борисов. Мисля, че аплодисментите отразяват отношението ни към вашето председателство. Сега много кратка пауза преди да преминем към следващия дебат.